по-хора са дошли с своите колела, приятелски групи, които са тук да протестират. Здравейте, защо сте днес тук и каква промяна ли сте? Благодаря, не желая да ви да. Вие, вие не искате да говорите. Ще се опитаме да говорим обаче с хора, които, които знаят защо са тук или поне искат да ни го кажат. Здравейте, здравейте, защо сте днес тук и каква промяна ли сте? Какво сте опира на нова телевизия? Кажете това, за което сте тук. По-скоро проблема вие, защо сте тук, в смисъл, вие сте тук, за да отразим хората, за да отразим протеста. Точно вашата телевизия не е от обективните медии. Така че ние приличваме на живо и твърдението ви очевидно не е правдиво. Благодаря ви, жалко, че не желаете да съобщите вашето мнение. Все пак, в опит да говорим с хора, оставаме тук. При нас има все пак и по-малко хора, голяма част от тях са изнервени в края на деня. И са тук още от 3 следове. Добре. Виждам и други млади хора. Здравейте! Защо сте днес тук? Кажете ни.